Здравейте! Днес сме на обработка на подпокривно пространство на къща. Дървото е нападнато от дървояди. Обработката ще направим с Helix Gel. Ще ви направим свидетели на цялото третиране. Ще ви покажем как проверяваме дървото, дали е готово за обработка. Ще защитим околното пространство и най-накрая ще започнем с третирането. Подробно ще ви обясним процеса, така че заповядайте с нас. Ето ни отново, вече сме в подпокривното пространство. Както виждате, имаме цяла подпокривна конструкция, прясно изградена. Дървото не е защитено. Винаги, когато почнем обработка, първо оглеждаме дървото за кора. И както виждате на места, ето тук, както и в някои други участъци, които ще ви покажем, дървото е доставено и монтирано с кората. Наличието на кора по дървесината е една от най-сериозните предпоставки за наличие на ларви на дървоядни бръмбари в дървесината. Измерили сме влажността на дървото преди да започнем обработка, за да може обработката с Helix Gel да бъде успешна. Влажността на дървото трябва да бъде под 20%, не повече. Влажността е 0%. Така че дървото е подходяща обработка. Колегите започват подготовката и след това ще ви покажем и самото третиране. Приключихме с обработката. Както виждате, цялото подпокривно пространство е обработено, дървото на нашите клиенти е защитено и те ще получат гаранция, че в следващите 10 години в това дърво няма да проникнат дървоядни бръмбари, както и че от самите греди, които са монтирани, няма да излезе нищо. В следващите 10 години, след обработка с Helix Gel, нашите клиенти ще спят спокойно, а пък ние от Дизинсект ще им дадем и сертификат за 10 годишна гаранция, безусловно.